се в живота ми без цел, без мечти, просто така, без дори да помислиш какво ще ми причиниш. Влизаше и излизаше, все едно си у дома, а аз оставах празна след всяка твоя следа. Отворих се за теб за пореден път. Мислех, че този път любовта ще бъде път. Казваше ми: обичам те завинаги без страх. Аз се губех в теб и в собствената си прах. Мутах се, плачех, търсех в теб отговор. Коя съм аз за теб, любов или просто поредна грешка? Ти идваше и после пак изчезваше в тишина. Бягаше от мен, от думите, от самата вина. Къде отиде любовта ни, кажи ми сега? Ти ли победи или мен уби в тишина? Какво да чакам? Ще продължи ли това? Или да я заровя пак, както преди така? Любовта ни ще продължи ли, или всичко е край? Остави ме със сълзи и с разбития ми рай. Ти беше всичко, аз останах сама в любов, която изгоря. Не се питам как си, по-добре ли си ти? Победи ли ти или мен уби? Какво се случи с нас? Кажи ми защо любовта ни стана болка и зло. Любовта ни ли ще продължи, или ще я заровим пак, както преди я заровихме в мрак? Остави ми рана, която още боли. Аз те обичах завинаги.